Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, а това е втория епизод на Dying Light, в който трябва да стигнем до тук. Много съм заинтригуван за игричката. Видях, че на вас ви е харесал много първият епизод. Продължаваме напред с пълна сила. Вижте го толкова разправя, че няма да се занимава да ни запомни името, докато не оцелеем първо няколко дни. By which I mean, the people here don't much like you, but don't blame them. It's easy to get paranoid when you're isolated. Mm-hmm. And since somebody's jamming communications to the outside, there's plenty of paranoia to go around. Давай бухалчето с тобата, city with nobody to call for help but ourselves. You bring me some supplies from the airdrops, though, and you'll see people change their tunes in a hurry. That shit's a game changer. Те пускат някакви... Някакви неща с някакви самолети, които мога да хванеме. Най-вероятно като излезе навън. Не е много интересно да как изглежда играта навън. Това, което говори също е най-вероятно свързано с това, че има много странични квестове в играта. Добре. О, тук малко не се вижда газ пайп. Аз нямам никакви пари, драги зрители. Както виждате, има локпик, медкит. Тия неща мога да ги вземе, той не ги подарява. А защо не можем? Можем. Така, отиваме, драги зрители, при доктора, за да ни даде някакви лекарства. Или там да ни види да... трябва надолу да слезнем. Как да слезнем надолу? От тук ли слизаме надолу? Защото, нали, имахме някакви пристъпи. Да, отиваме навън. Okay, new guy. Be careful out there. We've lost too many already. По-спокойно, бе. Драги зрители, вече сме навънка в Dying Light. Аз съм много развълнуван. Така. Добре. За тези като мен, които могат да го пропуснат, има карта горе в дясно. Играта изглежда много добре, да разгледаме. И това, което мисля да ви предложа е да погледнете долу в коментарите. Мисля малко да се... Малко се пребихме. Мисля малко да се хайпнеме по случай излизането на Dying Light и да направим така, прочетете долу в коментарите. Ще има един мой коментар, който ще пише колко лайка трябва да събере видеото и ще пуснем и третия епизод веднага, щом това се случи. Така че покажете вашата любов към поредицата и цъкнете лайк. Тук отгоре ли трябва да се качим или трябва да влезнем отзад? Отзад. Добре. Тук ли е доктора? Доктор Зере. Чукаме и отваряме. Кемден, are you there? Damn it. So I'm supposed to get a vaccine? What? No, suppressant. It's called antizin. Suppresses the symptoms here, sit. Antizin postpones the inevitable. Значи все пак се поддържаме с някакво нещо, има нещо с което... Да, няма лечение все още за вируса, но има това антизим, което по някакъв начин явно ни поддържа живи и не разрешава вируса да ни се превърне в зомби. А това докторче мисли, че мога да измисли нещата. Добре. Ми дайте нещо да му помогнем, ако трябва. We've been collaborating via radio, though we would have made more progress if the connection were better. Also, if my earlier experiments had borne fruit. I tried injecting recombined versions of Chelsea and leaving them around the city, hoping some of the infected would eat them, so I could observe and document the results. But they didn't. It bore no fruit. I'm ashamed that I wasted so much time on it.
No reason to hold any antizen in reserve now. In any case. Да, трябва да намерим, значи това ще ни свърши то антизин. I'm quite busy, so on your way now. Трябва. What was I doing? Всъщност докторът нищо не ни каза да му помага. Да видим тогава нашето шефче, какво ще ни каже. Аз се надявах да ни каже нещо доктора да ходим да му помогнем. За да мога да намерим лекарство, но явно няма да е това. Така. Какво сега? Трябва да намерим Спайк. Къде си бе, машинка? 500 точки. Опа. Survivor ranked up. Ти ли си нашия човек? I'm Crane. Just what I need. More unskilled labor. All right. Всички се опакват обаче. There are two types of airdrops. Нови хора не се кефят. First aid supplies, survival gear and such. The other kind is filled with antizen. The GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way. Look, the trouble is, the airdrops with antizen keep getting raided by Rise's thugs. And without antizen, we're basically screwed. Rise and his boys only operate during the day, because going out after dark is a dandy way to get killed. But the next two antizen drops are coming down right at sunset tonight, and Brecken means to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop. What's my part here? Well, as I said, going out at night is basically suicide. Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have. Той има план, добре харесвам. We'll be okay tonight, so long as you get out there now and arm those traps. That's your part. Добре. What are these traps and how are they? Капани да активираме. I'll be talking you through it. Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night. And if he doesn't come back with antizen, we are lost. Before you head out there, grab some firecrackers. Made them myself. They make a fine distraction if you get in trouble. Take some firecrackers. Okay, you send out your firecrackers. Firecrackers, take them. А, тези тук, бе. Така. Сега, за тези от вас, които не разбраха какво ни обясни, е, че пращат ни с разни пратки от самолети, храна и други неща, но пращат и по същия начин и това лекарство, което ни поддържа живи тези, които са инфектирани. Аха, може да търсиме всякакви бокулци, тела и разни... Добре. Та, реално пращат и тези лекарства, които ни поддържат. Това, което обаче се случва е, че по принцип ги пращат през деня. Сега ще ги пращат тази нощ през нощта. И има някаква друга групировка, която иска да се добере до там. Чакайте, че не прочета какво каза. Но... Аха. А, нещо за акумулатора. Да. И реално ние трябва да заложим тук някакви капани. Някой има нужда от спешна помощ. You're Crane, right? Да. Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission. Така. He's in a courtyard by Zephyr and Mimar, surrounded by zombies. We gotta help him. Ами айде, накъде да тръм? Alright, I'm on it. Другата посока. Драги зрители, много яко как си общуваме. Мога ли да се качвам тук? Мога, май. Как си общуваме с хората, за да си помагаме. Много е важно да се движиме повече по покривите, за да избегнем зомбитата. А доколкото разбрахме, предполагам и вие сте разбрали, през нощта нещата излизат извън контрол. Моля да клякам. Цел определено не е доброто, най-доброто копче за клякане, защото ми от дясната страна. Аз помпам шифта постоянно, за да мога да тичам. Дали ще мога да отидем там, от тук? Чакайте да разгледаме тук някакви работи. Някакви пластмаси. Да, дуга. Тук мога ли излезне? Здравейте, красавци! През деня определено изглежда спокойно. Представям си какво ще стане през нощта. Заобикаляме тук. Ние сме доста близко. Чайте, че се уморихме нещо.
Жуто така пък не виждате кръвта горе в ляво. С тази камера. За следващия епизод ще я сваля малко. Как мога да се скача? Ами. Тук май няма стана. А, или ще стана. Добре. Така. Окей, Джейд, I'm here, along with some infected. Watch yourself, Crane. Убиваме ли ги тя? Айде! Какво остава тук, бе? Така. Така, дръпваме се назад, докато ни се напълни стамината. Още е живо. Всичко наред ли, бе? Намерихме цигари в някакви зомби ли? Зомбитата пушат цигари, драги зрители. Даде ми, you have unspent skill points. Имаме за survivor rank skill points 1. С enter виждаме така. Така. Уоу. Може да си подобряваме някакви неща, драги зрители, тук. И с това нещо можем да научим как да крафваме най-стандартните неща. Такива за отваряне на ключалки, някакви бомбички, молотов коктейли, такива. Тук ги фърляме. Така, как го научаваме това? С Enter. И с Enter потвърждаваме и от тук. Виждате ли колко много неща ще имаме да научаваме за напред? Между другото, Ембата играем играта, т.е. мисля, че няма записва, за съжаление. Но играе доста и спомена, че е доста дълъг геймплея на играта, така че ни очакват много часове. То се е превърнал в зомби, бе. Нещо да откраднем свеща. Взехме му гащите, драги зрители. Добре, къде да ги пуснем тия светлини? А, от тука, от бушона. Ясно. Добре, много интересно. Safe zone unlocked. И не пуска някакви готина музички. Така... Трябва да се качиме на покрива, защото тука нещо сигнала не ни е окей. За да мога да говорим с някой. О! Не можахме да се качим. Almost, just give me a second. А, ние не казваме още, че... Добре, успях да не падна. Ще мога ли тук да се качим? Много ми харесва динамиката в играта. Много яко е направено, вижте как... Ние сме някаква... На плантената се качвам! Ние сме някаква страшна батка. Абе, на тази къща ли трябва на покрива? А тук какво ми свети? Чакайте. Тук има нещо друго, драйзи. То ми свети това като странично, но това като това има, ще има много квестове тук, които ги изпълняваме. Така, тази иска да кажа на какво става. Scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus. His name is Zara. Hello? Do you copy? Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all his research. Acknowledge. Всичките му проучвания, бе. Stolen file still takes top priority though, right? Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of the trailer would produce any significant results. Ще задържиме по-дълго тук. Сме под прикритие, драги зрители. Добре. Продължаваме да си поддържаме... Jade, it's done. Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Къде сте? Like we'll mark them on your map later. Добре. А сега? Thank you. Back to you, Spike. Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. Така, къде е следващия капан? Got it. А това ми свети вече като сейф хаус в зеленичко, виждате ли? Мога да си ходя там да си пия кафенцето и да си изпера гащите. Така че... Продължаваме напред. The infected are all over the street. So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you. А как да активирам това? The car, Spike. Да, как да активирам? Да. Добре. Как да фърляме...
с едно. Прес ММБ. Какво е ММБ? Чакайте, че падам. Как? ММБ. Само моля да... Да, това е... Скрола на мишката, както предполага, драги зрители. Винаги е много забъркано. С тия контроли. Всеки игри, които играем, са... Това моля да... Пръснато. Абе, не, те! Изобщо не обръщат внимание на това, бе! Чакайте. Чакайте да се качим пак тук. Я да метнем е тука, примерно. Мога да си поправим оръжието, драй зрите. Ай, тук мога да вземе нещо. Добре, дали мога да стане всичко супер бързо? Супер бързо. Не мога да стане всичко, като супер бързо. А тука? По-спокойно! Добре, бе, как да го направим това с тия? Така. Трябва определено да им отвлечем някакво вниманието. Аре отиди там. Защо не се занимайте с мен. Добре, първата е готова. Виж колко са интересни. О, бомбишки! О, колко интересно! О, колко интересно! Аз тук оправям някакви неща. И се тръгна. Така? Ще гледам бац. These freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it? You can't. I told you. They're only for the night. Не може да активираме тия капани. Те са само за през нощта. Добре. Както кажеш, ние сме нови тук и се учиме, нали така, драги зрители? Каквото кажеш, шефчето, това правим. Сега отиваме. По-спокойно. Почини си. Тук мога ли да отворим нещо? Драги зрители, прави ли ви впечатление, че почва да се стълба? Защото на мене ми прави! Здрасти. Отиваме там, където ни светли на картата. А дигаме някакви скилове. Като се катериме. О! Еми, нямах точно това предвид, но... Тук какво става сега? А някъде тук трябва отгоре да се кача. Как обаче? О, е от тук. Добре. Не дайте да квичите издърди! Леле, представете ли си през нощта какво става? Човек, само да не паднем тук. Какво става тук, бе? Това е тази красавица. Какво прави, бе? Това сега ще се взриви, може би? Звука ги привлича, драги зрители, добре, че ние сме нависоко. Без да искам тук, чукнах някаква газова бутилка и стана... Така. Move the pin. Как го местиме? Чак. Нищо не разбрах, но да се надяваме, че няма да е някакво сложно отварянето на... Аре бе, взимай го това. Още някакви работи. Някои неща трябва да ги натискам по няколко пъти, за да ги взема, не знам защо. Добре. Всичко вземахме от тука. Сега тука задействаме тока. Ооо. Имаме още неща, които трябва да направим. Трябва да отидем от среща. Направо тук с 200.
Остава, шефе. С Air Drizerите ли си поправяме оръжието? Става по-нацепено. Скок, подскок. Имаме още такива лампи, които трябва да задействаме. Три, като гледам на картата. Това даже едното е на това, на което сме се качили, само че трябва да слезнем на по-ниско. Това тук ли е? Да. Цик, цик, цик. Добре. Имам още две. Които са някъде... Някъде по-надалеч. Виждате ли как се стъмва малко по-малко обаче? What? А това как ще го таковаме? Аз мога ли да се кача по някакъв начин? Чекайте да се огледам само. Това как се очаква да го... Да го направим. Чакайте също и нещо. Тук мога да ти... Не да ги. Ето го там едното. Ма как се качвам до там? Дали... Може би мога да се катера по тия по някакъв начин. Чакай. Без целувки си изреди. Не мога да се катера, така ли? Така случай трябва да докарам нещо. На което да се кача. Или нещо друго трябва да направя. Тук ако влезнем вътре. Мале, всичко е някакво много зловещо, защото зел почва да се стъмва. Нямаме някакви фенери. И музичката е някаква готина. А тук какво има? Някакво въже. Добре, бе. Това е схемата тук. Кабелите им не влизат някъде да отиват. Трябва да се... По-спокойно, бе! Драги зрители, нещо не мога да измисля тук. Какво трябва да направим? Качва се. Машинка. Как да ги задействаме тия? What? Мога да скачам по тези? Адското! Чакай, бе! И agility! Пребиваме се като куче и agility level up. Харесва ми. Обаче разбрахме, че сме нинджа. И мога да се катериме по тия дървените и от тях мога да скачаме. Добре. Чакайте само. Трябва да се завъртиме. Още нагоре. Така, завъртаме се тука. И сега се фащаме, ще се фанеме ли? Ой, ес, бейби! Драги зрители, разбрахме каква е цялата схема тука. Okay, добре. One, как, къде трябва? Аха, hey, имаме още едно. На две кръв. Пребих се като куче. Hold H. Gee, thanks. Добре. А това тука? Много странно. Защо това не иска да го поправим? Не дайте да ми квичите. Изроди. Вижте ги как се седат, обаче как ще стане... Тука ли? Има нещо. О, идеално. Това тук е... Не е нужно да правим някакви скоци. Всичко ни е готово, драги зрители. Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on? Обаче нещо спрят тока, да? Not again. Alright, listen. There's a power substation near. Go check it out. О, трябва още нещо да направим. Там. Добре. Хоп. И тук взимаме пак някакви точки. This blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too. We need to get that power up and running. Имаме не сме... О, agility, драги зрители. Така... Може да правим някакви скокове, работи тук естествено. Това е задължителното, което трябва да научим първо, за да може от тук те първа да ни
се отварят още нови, но така мога да избягваме атаки на лошите. Като скачваме наляво надясно, добре. Харесва ми се, спей се го правим. I'm going as fast as I can, Spike. Добре, бе, бърза, по-спокойно. Е, тук трябва да... трябва да намерим някакъв Power Distributor. Фурфу! Какво е това, що е толкова голям, бе? Омага. Трябва зрители, какво стана? Е, какво трябва да... А трябва да му бягам ли, бе? Ма къв тоя изрода, не са ли само някакви нормални... Не са ли някакви нормални зомбитата, бе? Защо има и такива, бе? Чакайте сега. Също ми избягаме. Ние сме машинки. Я, по-спокойно. Омага. 8.25 на живота. Тук трябва... Пустан тук, бе. Оооо. Той, надявам се, че не мога да влезне тук. Нали? Така. All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right? You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there. Джек, драй зрите. О. Фелнахме. О, нямаме. Ето, разбирате ли? Аз не се научих как се отварят тия локпико и са фелнахме. Миналият път стана лесно, но сега не. Трябва да отидем в сейф хаус, драй зрители. Преди да е станало. Омага, то е супер тъмно вече. Бързо. За щастие тук е някакво спокойно като че ли. Абе, много е тъмно, бе. Клякай, бе. Аз нищо не виждам. Но чувам. Драги зрители, през нощта става много тегало. Качвам се на някакви такова за пране на гащи. Катера се по гащи. Много се притеснявам, обаче вече се вижда на картата сейфхаус. Оу, ес. И тук са ни заложени капаните. Дали ще видим за какво мога да ги използваме? Я се скачаме горе. Скачаме? А така на климатика. А от тук как ще минем? Татъка. Добре, и така става. Хоп. Ей, тук сме, драги зрители, вече. И някаква спокойна музичка ни пуска. Тук си имаме. О, шит. Какво идва, аз не видях. Нещо дойде. Нещо се подаде там. Какво беше това, бе? С някакво зелено. I just saw this freaking weird zombies covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it? Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you? Драги зрители, това да не са някакви резултати от на тоя доктора странните експерименти. Както и да е, това беше всичко за първи епизод на Dying Light. Чакайте, че... Нещо се задава. Това беше всичко за първи епизод на Dying Light. Пак казвам, вижте отдолу в коментарите, ще има един коментар. Когато видеото събере нужните лайкове, ще пусна третия епизод. Ако ви е харесало, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао.